Зимата мина, затова решихме да направим първия концерт, за да се видите и да разберете, че идва пролет, идва най-хубавия сезон, че ние сме живи и започваме нашия пенсионерски живот. Благодаря на всички, които сте тук, да чуете най-хубавите песни, които ще изпеят вашите приятели, съклубници, вашите връзници, хората, които се трудят доброволно, за да могат 2 часа да не веселят. Още веднъж ви благодаря. Аз нямах готовност за приветствие и както винаги не съм по дългите приветствия, но ми попадна едно чудесно стихотворение за нашата златна възраст от една сливенска поетеса. Затова искам да ви поздравя с него. Златна възраст. Златен дъжд ме окъпа като приказно златно момиче. Осъзнах, че късметът ме в кърпа е вързан, есента ме обича. Есента е сезонът ми, верям. Пролетта се отдавна загърбих. Младостта в такт неравноделен се отмина без сълзи и скърб. Лятото позастоя се, като полегнало стадо на сянка. Аз почувствах достатъчно някакси и чаровна, и млада. Есента ме обича, по косата ми и край мене, безброй златни жълтици изсипва, май започнах от днес есенното си летоброение. Може би есента ни обича, затова изкарахме и тази зима и чакаме и ще дочакаме още много-много зими. Затова, че помнете само миговите щастия, защото само те си заслужават. От сега нататък просто само за това трябва да мислим. Приятно слушане до края, ще има изненади и ще чуете вашите, отново вашите приятели с много, много хубави песни. Живи и здрави! До другия концерт на 3